харесвам в себе си. Не си харесвам тялото. Просто не знам, не ми харесва. Като характер не харесвам себе си това, че прекалено лесно започвам да изпитвам чувства към някой, но от друга страна лесно го забравям, така да се каже. И какво друго? Не ми харесва това, че съм тъпа. Да, не ми харесва това, че съм овца. В буквалния смисъл на думата овца. И така, сподели какво не харесваш мен. Може хората знаят. Много е лигава. Не е вярно. Лигава Не съм чак толкова лигава, имам много пъти. Толкова лигава. Леле. Аз съм лигава само когато съм в настроение. И аз така. През цялото време в настроение тя. Много е лигава. Не знам, просто... Браво, Стеви, като мене си! Просто е по-добре да се усмихвам и да ми е разно, отколкото да ми е гадно за хора, които не заслужават. Точно така, Стефани. За хора, които... Точно така. Няма смисъл да... Песимист и оптимист над бе, приятели. Тя ме допълва. Изчезвай. И е много добричка понякога. Не трябва да е толкова добричка с хората, защото става винаги гадно с нея. И не харесвам в себе си това, че не мога да отрязвам хората. Да, понякога, точно както казах, е много добре. Въобще не трябва да е много добре, защото повечето хора са тапаци и трябва да ги отрязат всичките, не е само да им ходят. И в нея просто има хора, за които си заслужава да... Няма Да, такива. обаче се броят на пръстите на двете ръце. Колко са ми пръстите на двете ръце? Ми не знам! Не мога да броя. Те имат лак, а не са лакирани. И това е.